Какво става, тайни майни? Аз съм Пикпулки и добре дошли в Звездни футболни предизвикателства сезон 2. Добре дошли в новият епизод, където днес ще ви запозная с едно момче, което доста от вас знаят, други не, скоро ще разберат за него. Преди това обаче знаете какво направите. Ударете един лайк, натиснете тази камбана, абонирайте се, защото неделя не трябва да изпускате тази футболна сага, наречена Звездни футболни предизвикателства. Днес, след това интро, което видяхте, при мен застава един младеж, който влезе в чалгата с гръм и трясък. Нещо, което обаче не знаете за него, е, че е играл футбол. Колко години, брат? 7 години. Аз съм 10 преди. 7 години! 7 години е играл футбол в Ботев Пловдив, в Смолян. Така че нямам търпение да видим как ще се справя срещу него, защото ми казва, Васе, аз ще търпя, аз ще смачкам, аз ще такова. Аре да видим днес на новите предизвикателства. Представям ви Александър Роб. Слава, брат. Какво ще играем, не искам да видим. Аре да попеем малко преди това. Брат, ай първо да се не играем, после ще пеем. Като се бия, брат, аз като отивам да те черпа и то, то ти е допеене тогава. Да, добре, братле, знаеш ли какво ще правим днес? Не, брат, трябва да ми кажеш. А гледал ли сезон 1? Да, всеки епизод. Всички епизоди. Добре. Добре, братле, значи, сезон 2. Има 5 нови предизвикателства. Верно. Точно така, ако не си гледал предните епизоди. Първото предизвикателство. Заставаш тук на дъгата. Зад теб идва една топка, която се тупка и ти трябва да от воле да оцелиш. Ясно. И да вкараш. 5 опита имаш. След това съм аз. Следващото нещо, брат, ще се опитаме от корнера да вкараме. Сериозно? Да, да, с фаулт трябва да... Не знам как ще стане. 5 опита имаме, нали, отново ти и аз. Ако не успеем да вкараме, ще играем докато някой вкара. Добре, ще бъде интересно. До вечера. Защото не съм, да, не съм ги тренирал те от корнера с фалца и мам, ще видим как ще стане. Ще бъде много интересно. Третото нещо мисля, че е едно от най-лесните. Застават 6 топки, нареждаме 6 топки на дуспата и стреляш една след друга. Цак, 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 цак. Окей, като снайпер. Да, без подготовка, като снайпер. Като снайпер и трябва този път 6 опита имаш реално, нали? 6 топки. Да видим кой повече ще вкара. Четвъртото, но не на последно място, е нашия любим фал, но този път няма да бъде от тази част, ами ще бъде от дясно. Тоест, аз левия крак трябва да бием. Аз съм с десен, ти си подскаш бие, брат, защото аз съм с ляп левия. Да. Последното, нареждаме от тази страна 6 конуса. Минаваш ги с дрибъл. След конусите слагаме един от нашите жълти манекени, които ползваме за фаловете. Минаваш го и него с някакво лъжливо движение и стреляш. Имаме вратар. Днеска мога да снимате вратаря, Даниеле, най-лудия, Реал Мадрид има няколко години в юношите. така че да, нямам търпе. Другото нещо, което исках да ти кажа, предполагам, знаеш, но и си гледал другите епизоди, гостът има право да смени едно от тези 5-те предизвикателства. Ако не ти харесва, примерно, ами братле, аз фаулбет съм много слаб, сменяме фаулбет. Братле, корнерите не, сменяме корнерите. Започваме с първото изпитание, а именно полето, братле. Аз започвам първи този сезон, защото в предния сезон винаги гостите бяха първи, този път аз съм първи. Така че се запътвам да видим, ще успея ли да оцеля топката днес. Айде, успей, ай. Пожелавам ти успех. Айде, брат, и на теб. Окей, хора, първо изпитание, първи съм аз. Да видим дали ще успея да оцеля топката, ще успея ли да вкарам. Аре, брат. Много напред отиде. Давай. Давай, но... Давай ми ги пъл. Няма значение, брат. Си чупа кръка. Ай, да, вкарам. Не вкарам, аз един гол. Много напред отидох. Чакай, последната, нали? Чакай. Да, вкарвам. Две. Две от пет. Мале, брат, много е гадно. Сега си ти. Аз карах две от пет. Да видим ти как ще се справиш. Брат. Ай. Три ще ги направя. Ем, сигурно. Аз ти я дам малко фотка. Бе! Последна! Та сега, ако я вкараш, сме равни. Yes!
ужас. И ми, брат? 2-1. Имам, брат. Резултат. Какво ти кажа? Първото изпитание отива за мен. Е много, много. Не се справихме толкова, зле, но беше и толкова блестящо. Да, брат, като за първо е добре. Айде, отиваме на следващото. Започваме с бързите 5 въпроса към Алекс Робов. Така, първият въпрос е, на колко години си? Ами, значи, те много хора ме питат на колко години съм много често. Заради брадата и заради прици, заради ръста ми изглеждам по-голям, но хора на 18 години съм. Тази година март месец ставам на 19. Което ще реши, че си 12-ти клас. Да, 12-ти клас съм, още съм ученик. Като не повярвате, имам матури, супер бал. Дърт. Супер дърт. Айде на бискетите. Добре. И мирише на карамел. Много яко мирише, да. Хора, тук е уникална захарна фабрика. Отиваме на второто изпитание, корнерите. Айде. Второ изпитание, удар от центъра. Окей, хора, второ изпитание, удар от корнера. Така да е, малко по-напред сме. Да видим дали ще успеем да вкараме, имаме 5 опита. Това не съм го тренирал, брат, откакто играх от 5-6 години. И аз не съм. Ще е интересно. Айде, брат. Айде. Там влезна! Yes! Първата! Първата! Добре, добре! Вика, тая влезна, брат, аз се виждам вънка още! Викам толка, къде е? Вика, че влезна? Как е вкарах първата, бе? Право мога повярвам. Yes! Добре, последно. Айде, бе! Yes! Yes! Добре, имаме две. Брат, не се знае нищо. Хора, ще ми е много трудно да го настигна. Сега ще ми какво ще стане. Yes, man! Yes! Ей! Добре. Едно, едно. Добре, почна. Бълбо започна, ама лошо, май ще стане. Сега и продължавам първата, брат. Давай, трета. Иде бързо. Yes, man! Добре. Сега, това ти е четвърта. Имаш два опита да ме биеш. Ако не, играем до смърт. Така, разтискайте палци. Това идва на време, брат. Чакай, дай само да ми лакът по-моя си тази. Айде бе, бах ти плакът. 2000 years later. Втората е моя. Пак добре, брат, пак добре. 3-3. Това е много добре, брат. Добре, второто отива за теб, става супер интересно. Отиваме на третото, а именно фаловете, брат. Фаловете, които са от ясното. Това е най-любимото. Да видим как ще справим там. Айде. Втория въпрос, който искат да разберат отговора хората, е защо се отказва от футбола? Значи, все това е тема, на която мога да говорим много, но ще го кажа накратко. Както всеки един тинейджър в моята възраст, горе до около 16-17 години, влезнах много тежко в пубертета. Може да ме интересуват само други работи. Ще ви кажа после. Ясно, ясно. Добре, да. Значи живота те е взел. Живота ме взе и... Да, но поне пък, виж сега, поне пък си с... поне пък се насочил към нещо, което... Да. Поне правя нещо, което прави щастлив. Точно, защото много хора живота ги помпва, обаче те отидат там... Да. Както и да е. Али бе, снимаме. Да, снимаме ли? Да.
Така, хора, отиваме на третото изпитание, а именно 6 топки от дуспата. Да видим кой ще се справи по-добре. 6 опита имаме да вкараме 6 гола. Ай. Имаме много уникален вратар днес, брат. Между другото, вратар е много добър. Аз съм първи. Да видим какво ще се случи. Ай. 6 топки. Не! Колко вкарах? 4. 4 ли вкарах? 4 и последните две. Града и Иван. Трябваше 6 от 6. Але, не си усъл Жилко, бале. Тя ще му биеш тук и става 2 на 1 за него. Но да не бързаме, сега ще видим. Сега, приятели, резултатът трябва да стане 2 на 1 за мен, да му взема това предизвикателство. Айде да видим какво ще стане. Добре, Дани, ти си вярвал в теб. Давай! Yes! Айде, парията! Еми, брат, и по-добре можеш да се справиш. Много се пренадъха, брат. Викаш, защото това е най-лесното, нали? Най-лесното, ама... Абе, хора, друго се е гради. Не, това го режим, кът. 2-1 за мен е резултата. Отиваме на фаловете, брат, които са от тук. Може да ги биеш с ляв крак, може да ги биеш с десен, аз ще бия с десен. Резултата е 2-1 за мен. Ако тук те бия, печеля цялото предаване. Обаче, ако тук ме биеш, става 2-2 и всичко се решава на последното. Айде, отиваме на фаловете. Окей, брат. Третия въпрос е, ще има ли дует с Денис Теофиков? Вечният въпрос. Ами, значи, очаквайте много изненади от нас, нищо не се знае за бъдеще, ние сме в една фирма, близки приятели сме. Всичко е възможно с Денис. Всичко е възможно, да, очаквайте изненади по всяко едно време. И така, Diamond Beat Production никога не спира да работи. Ти знаеш, брат. Това реклама ми направи точно така. Окей, хора, това е четвъртото изпитание. Ако тук ме биеш, сме хикс. Да, играем за последното. Така, фаловете. Този път са от тази страна. Тук е за левичари. Ама ние ще пеем. Двамата сме с десния крак. Добре, айде. Айде. Първа. Тази. Добре. Чаквах чак толкова да изстрелим. Добре. Ето я. Втората. Yes! Добре. Добре. Браво. Браво на вратаря. Красиво. Тази беше трета, нали? Ваш шанс. Трета, да. Добре. Четвърт. Ай, стигаме! Добре, последно. Не! Не е сега момента! Не е сега момент! Добре, хора, вкарах една. Брат, тук трябва да ме убиеш. Ще се опитам. Сега е време за моите фалове. Дейвид Бекъм обича, защото тук да ги бие, сега ще им какво ще стане. Айде. Кофе си бекам. Не, брат. Добре. Съм разкот. Няма, имаш още 3 спокойно. Да, не, внимавай. Ще я да го изложа. Ма не, тази ще я пусне, аз го сеща как сега се чуди къде да му мине. С тия 50 и 100 лева. Айде, сега момент. Ето я. Браво, бе, Дани! Еми, брат, искам ти кажа, че тази коня вкараш, печеля целият епизод. Така че тук се концентрирай много добре, брат. Еми, хора. Честито, брат. И
не съм тренирал достатъчно явно аз. Ето ви, човека. Аз карах един. 3-1, брат. Обаче, последното ще си го изиграем, защото е супер яко. Последното е много яко, с конусчетата. Трябва да ги минем на дрибъл, накрая лъжим манекена и стреляме, брат. Видим там колко ще вкараме от 5 опита. И все пак, най-добрият ти вариант е 3-2. Да. Да. Хайде да се представи достойно. Е, какво яко беше? Така, още един футболен въпрос. Кой е любимият ти футболист? Значи, любимият футболист е Неймар. Стига, бе. Да, от малък седа играта му и още когато бях футболист, винаги съм се опитал да подражавам на него, игра на неговата позиция, играх, вече играя в дискотеките само. И така, Неймар от много малък, възхищавам се на Меси. Ако му пише Меси или Роналдо, Меси. Стига, бе. Но Неймар ми е топ. Последно предизвикателство. Дрибъл между тези шапчици, мамим накрая манекена и стреляме. Тъй като трябва да направим 5 такива опита, аз съм вече доста изморен. Дрибъл може и по-бамичко да го минаваме. Просто накрая да вкараме. Реално брим колко гола сме вкарали. Това е идеята. Добре, айде, почвам. И фанай! Добре! Гледай го, гледай го, какво прави! Ей! Аз съм шутата. Не се чувствам краката, какъв дрибъл хитриле. Падна ти само пица. Аз ти казах без вратар. Май няма нужда накрая вратара. Нито имам въздух. Краката ме болят вече. Следна. А за такъв удар на сел даха дамаджани, вино, нещо? Мен някой няма да е нещо. Добре. Не вкарам тая. Много се изморих. Нямам силичка. Не, много се изморих, хора, аз нямам сила да мина на дрибъл тея. Добре, една. Тук трябва да ме биеш. Карах една. Да правиш всичко възможно. Ти имаш сега повече сила, защото почива повече. Така че, ти си брат, вярвам в теб. Това го взимаш. 3-2 е най-адекватният резултат. Хора, нищо друго не мога да кажа, освен че съм разсипан от васето. Ей, чакай си васето. Сега трябва да се представя поне достойно. Да загуба с високодината глава. Айде, да задавам ти много да не се мучиш на тях. Дай в облаците. Няма нищо. Връщаме се, продължаваме. Неймар. Давай! Свърши ми въздуха и на мене, мане. Нормално. Идват, идват за нас. Тука! Добре, брат. Много достойно представяне. Много достойно, брат. 3-2. Много интересен да се получи този епизод. Пишете в коментарите как се справихме. Да. Много интересен епизод се получи. Много се радвам, че е точно Алекс Вечества, защото знаем, така да поне аз знаех, че той си е футболист, че ще се получи интересно. Този сезон, виждаш,
по-различни са предизвикателствата, да. По-футболни са, така че ще бъде по-трудно на гостите. Значи това особено последно, че го разберат само футболисти. Кой да е правил дрибъл? Да, да, обаче по той последно. Ние като не сме тренирали 100 години и много се измаряме, наистина. Аз ще го бия на малки вратички другата седмица. Да ли ще направим? Да. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се за канала ми. Всяка неделя от 12 часа не изпускайте епизод, защото Звездни футболни предизвикателства е едно брутално футболно предаване, което не бива да бъде изпускано. Благодарности на FBET, че втори сезон отново ще бъдат с нас навсякъде. И това беше всичко. Обичам, вижте се им следващата неделя. Аре, че слънцето много пекна. И последен въпрос към Алекс Робов. Кой ти е любимият български отбор? Е, това много хора искат да го знаят. Ами така, така като ме гледаш с този екип. Всяко ми кажеш Лудогорец, брат, наистина. Не, точно това ще я да кажа. За винаги любимия ми отбор български остава Ботев Пловдив. Аз съм израснал там, играл съм там. Знаеш. Добре, прекарах от много малък и винаги ще става в сърцето ми, каквото и да е, винаги ще го подкрепям. Само Ботев. Това беше яко. Много ти благодаря за бързите 5 въпроса. Айде сега ставаме. Айде.